Здравейте, приятели, аз съм Радослав Славов и днес пак ще играя Minecraft Pocket Edition с Коко. Спавна на мен захва. Кой ме удари? Ти като гледа майзи от моите. Ах, как не то срам тебе. Ако искаш ти дърва да ти дадем 3 или няколко и така. Ако искаш си ги вземи. Да бе, я затреш. Сега като играеш, нали като има почне нещо друго, времето минава толкова бавно, а пък той Майнкрафт се снима, 2 минути и 30 вече са минали. И колко това? Не знам, да най-ради ще отидем половин край. От местозастъплението в гората. Доколкото разбрахме, Млечна царевица търси кравата, понеже доколкото разбрах, тя убила другата млечна царевица. Я изяла. Това беше много брутално убийство от кравата. Я! Дън, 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 дън. Имаме си рекичка, яко. На мен не лагва. Що? Се забиваме и ще трябва да чакам малко. За малко. Какво ще го направим? 10 минути. Съгласен ли си? Дървета, смисъл ги обработих. Аз имам един стак пръчки. Ще взема още дърво. Защото все пак поне трябва да имаме дървени мечове и дървени клетки. Това е най-важно. Колко имаше крафтинг тейбъл? Аз имам, искаш да ти дам други. Направих 2 крафтинг тейбъла, един за тебе и един за мен. Аз имам 20 повече. 2 кихки, 2 меча. 2 меча, казах. О! Имаме... И още пръчки. Колко? Колко тръж? Не го взех. Не си го взел. Взех.
И една кирка. Взех. Да ходим да ловим. Аз ще взема и братва. Шаре, тук тая гора живот няма. Не съм гора. Не плюва. Къде там? Лад роди. Да. Пещера. Лата! Къде намери пък тази пещера? Ела така. Аз не искам да падам в пещера. Аз не искам. Станах там. Да, всъщност ще мога да си смъкна. Къде си бе? Коя е тази пещера? Не ти виждам името никъде. Я го извадя, погледай, там няма нищо. Защото няма да погледна. Аз имам... ясно да видя. Еми, Ето. кокошка. Там видях още едно нещо. Мисля, че беше някакъв сеганен. О, вълк! Вълк. Ето го! Тук вълка. Ма не го убивай. Двама са! Два вълка са. Не ги убивай. Те не тръгна работа, че ако ти не ги удариш. О, 4 вълка са, брат. 4 вълка са. О, намерих овца! Нека да ти убия, поне си изглеждаш хубаво. Аз имам 10 Бия, вземи го снова. Мастия. Коко? За края го не отдахте. Намерих камъни. Малко ми ще се. Надеюсь, что след клип. Да. Да го качим той и да качим да направим Продължение. продължение. Кое? Стриман. Виж. Валите на това ли да прави? Не, то той ще беше там. Искаш на стоене като се качва и по-рано ще сме направили това. Оп, да направим върта. Върта, айде. Оп, без иска го гепах. Не, без иска го слушах, там нямам предвид. Добре. Давам ти каменен меч. Коко! Каменен меч. Вземи го. Не у мене. Взел си?
Трябва да са още дърва за и кишки да направим. Чакай. Добре. Искам да те опитам вълче, да се бъде. И пак кишка не може да се направи. Те са ти направили като смешно куче. А не като този вълк. Аз май нямам достатъчно камъни. Да, хората вече. Чакай. Ще бъде всичко от този клип. Ако ви е харесало, харесайте, коментирайте и се абонирайте. Това аз такива раздая. И се тръгнем. А свърши. Че кога ще свърши? Ще. И това беше от мен. Това беше от мен. Ще има продължение. То не ще правя. Да. И чао за сега.